Йо! Да се поздравим. Чакайте да си скъсам така за по-цветно една маргаритка в устата. Виж какво става. Хубаво зад мен. Така е. Кой беше Селинджър? Очите ми хубава, косата ми хубава. Какво беше тия дет разказа на Селинджър? Така и не ги научих. Воле по заглави, освен мече, боболече и всякакви други неща. Така е, хора, какво искам да ви кажа съвсем набързо. Освен, че Швейцария е най-красивата страна, освен, че Швейцария по никакъв начин никога не трябва да се присъединява към кочината Европейски съюз. Защо? Защото милите и бедни швейцарци, които до сега получават супер страшно много пари, ще трябва да... Чакайте, няма ли ще го закача така за завъла, така стане една... Айде се нахрани не станах на байганю, така да се направя. Пътувайте колкото можете повече в Швейцария, колкото и на Удничево Маргаритски да ви изглеждам. Може би тук трябваше да сложа за духото, така как... виждали се Маргаритката ми, така. Колкото и на Удничево да ви звуча, пътувайте до Швейцария, харчете всеки един възможен лев, всяка една възможна секунда за подобни такива красоти, защото не се знае дали друг път ще му се отдаде възможност на човек да ги види. Това, което иска да ви кажа, аз се намирам кантон Тесин. Чакайте, ще забравя как се казва града. Това не е Локарно, това не е, Анкора, ако не се лъжа, така и не научих италиански, съжалявам за което. Но прекарам си добре, прекарам си невероятно, както винаги. И мога да ви кажа, хора, взех най-доброто решение за себе си тази година. Предприех толкова много, така, как да кажа, неща, които отдавна трябваше да предприема. Пътувания, които трябваше да направя, и сега мога да кажа, че си почивам тук. Тук вижте ме хубаво, гледайте го какво е на езерото Комо, че си почивам и си харча рублички. Това е много важно, хора, да казвам така, ям си маргаритки и си харча рублички. Направих най-хубавите избори до момента тази година, 2024. Надявам се да продължи толкова съдбоносно Маргаритски. И следващите години мога да ви кажа, мислете позитивно, защото хубавите неща се случват. Само не идване тук с колелото. Много ти се може, защото аз си говоря с телефона с Маргаритка, но това пък днешно време е много модерно, нали? Така че, сега си направя някой селфи, защото тази Маргаритка е много хубава. Не спирайте да преследвате мечтите си, вярвайте, защото чудеса се случват, стига да искате.